Обясняваме за отрядите. Когато си сформирате своя отряд, е хубаво да имате нужната екипировка, техника и координация и комуникация с тях. Сега ще покажем какви са нещата, които са необходими, за да може един отряд ефективно да се движи. Най-често между 2 и 3 коли ще се движат по населените места, когато трябва да обходят и да видят какво се случва и да направят така, че всичко да е спокойно и нормално в населеното място. Първото и важно нещо, за да може да спестите време, е да имате птичи поглед. Птичия поглед се осигурява с дрон. Хубаво е да си осигурите дрон, който да е или от мини версиите, или от DJI 3 нагоре версиите. И е хубаво да имате висок говорител, защото през него може да сигнализирате, ако се чуе или се види нещо, което се случва нередно, за да разбутате струпванията, ако има такива. Било в махалите, било пред някакви магазини. И по този начин дрон оператора, когато ви казва какво се случва, вие знаете на къде да се движите. Докато дрон оператора обикаля и ви казва какво се случва, вие може да изкомуникирате с вашия отряд. Чуваме ли се? Проба. Чуваме ли се? И като имате 3 станции във всяка една от колите, общо взето ще може да имате бърза комуникация. Няма да се налага да прекъсва видеото и няма да се налага по някакъв начин да не знаете кой на къде е. Другото нещо, което е важно да имате, е зарядна батерия. Аз съм приготвил 30 000 мАч, която да може за целия ден да записва на телефон, който най-вероятно ще е включен към YouTube лайв канал, както ще бъде с международните журналисти. И съответния телефон си вземете стойка, за да може да ви е удобно. Или ако ще позиционирате съответно телефона някъде пред секция или пред някое място, което е потенциално опасно за купувачи на гласове, да може вие да сте там. Мегафона е също един много важен инструмент, по простата причина, че ако видите нещо, което наистина е нередно, ви може да пуснете набързо сирената или да обявите: господа полицаи, виждаме нарушение, което вие не реагирате на него. И по този начин вие може да урегулирате случващото се от вашия автомобил. Или ако видите, че нещо се случва, има струпвания или по някакъв начин виждате купувачи на гласове, това е едно ваше устройство, с което вие може да вдигнете шум и да кажете: купувачи на гласове са засечени. И това нещо да доведе до контрол върху пространството, в което вие ще навлезете. Сега не препоръчваме отрядите да се навират вътре в махалите, за да бъдат заклещвани. Затова е много важно да използвате птичката и птичката да ви каже какво е количеството на места, от които може да се влиза и излиза от съответните махали. Препоръчително е да направите един хубав обход и да видите потока на хора как се стича към съответните секции и потока от хора, които излизат от секциите, точно къде отиват и дали си отиват директно вкъщи или по колите, или отиват в някое близко кафене, може да е някой вид място за вероизповедания, може съответно да е хипермаркет, всичко може да е. Може да е една единствена кола, което също е вариант. Чували сме за варианти, в които купувачи на гласове си чакат вътре в колата да си влезе продавача на гласове, показва и доказва, че той е изпълнил заявката, получава си парите и продължава. Това може да го видите само с дрона. И като го видите с дрона, вие знаете как да наобиколите съответния купувач с вашите автомобили, да блокирате цялото нещо и да доведе до резултат. Другото нещо, което е важно, е да си оправите наистина комуникацията с вашите хора, тъй като ще имаме разпределение на ролите. Селските райони са по-отдалечени, докато градските райони са по-сбити, но има много повече сгради. Затова станциите не са най-ефективни вътре в големия град, но в междуселски райони тези станции, например, са до 12 км могат да достигнат. И затова хубаво може да си комуникирате какво се случва. Тези от вас, които ще бъдат също с отрядите, е хубаво да носят документи със себе си. Дали ще е наблюдател, дали ще е застъпник, дали ще е представител на партия. Дръжте си го този документ винаги във вас, за да може, ако някой тръгне да възпира, каже: човек, аз съм наблюдател. Хората са притеснени, не знаят какво става тук. Искаме по някакъв начин да осигурим спокойствие. Другото, което може да направите, е вие като отряд да минете от сутринта, щом си гласувате, събирате се на нужното място вашите отряди и започвате вашия обход. Най-често, когато една област е с много общини, е хубаво да се пакетират общините, да са между 3 и 4 общини в отряди. И съответните други общини, които са им съседстващи, и те да са на отделни отряди. И като започнете да въртите в кръг, да може да минете през всяка една секция от сутринта. Какъв е смисъл от минаването през секцията? Когато пуснете на жива връзка, да кажем вашия оператор, който ще върви зад вас, като го видят, че е така обикаля с камерата и на жива връзка, той ще си има съответния бадж, че е застъпник или наблюдател. Това нещо, което той може да направи, е да играе ролята на защита и застраховка от вид нападение, защото действително, когато човек заснема, това си е доказателство, че всичко е както трябва. И влизайки вътре в секцията, човек може да се представи кой е и да каже: така и така искаме да се уверим, че всичко ще мине. И като се легитимирате, това, което правите с тази камера, е да натрупате съдържание от този изборен ден.
къде какво се случва. Нали. Това ще се превърне в един модел, който ще се използва за всички избори за напред от тук насетне. Всичко ще бъде заснето. Кой откъде минава, как минава, подозрителни лица. След това анализа на видеята ще помогнат един човек наистина да си придобие цялостна представа как минава един изборен ден, както вътре в секциите, така и извън тях. И затова е много важно да си имате един оператор с вас, защото това е едно ниво на защита и показва, че вие сте с допълнителна медия, която може веднага да създаде предпоставка някой да отреагира спрямо канала и хората, които гледат. И така, обобщаваме какво ни е необходимо за изборния ден, за да можем да сме готови със своите отряди. Нужно ни е желателно да имаме птичка или дрон при нас, с който дрон ние да можем да огледаме терена и да видим какво предстои, какво се случва вече в съответното населено място. Нужни са ни станции, нали, желателно е всеки един от вас вече да се е придобил нужните станции, за да може да комуникира. Нагласите си го на един същи канал и комуникирате както трябва. Така връзката е много по-бърза, не се налага да използвате телефон да се обаждате, да ви се прекъсва съответно, ако имате лайвстрим или нещо от този сорт. Другото, което е необходимо, както казахме, мегафон за сигнализации. Ако нещо се случи, бързо да може да отреагирате. Батерия, която батерия е хубаво да може да зареди телефона за цял един ден, за да може да се предаде цялата тази жива връзка. Не на последно място, ако наистина хванете някой, който е непослушен, може да го щракнете с едни свински опашки, естествено това в кръга на шегата, но не дай Боже да се налага да се стига до този един момент, ако има такива опърничави купувачи на гласове, които вие може да хванете. Така че нека да си пожелаем тези изборни дни да бъдат успешни, ние да сме съвестни с хората, които са там, но и те да бъдат съвестни с нас, да не прекрачваме границите, да не сме агресивни с хората, които са там. В крайна сметка народа трябва да излезе и да гласува, да им осигурим този коридор да гласуват. И ако видите някой, който е наш симпатизант или самишленик, приветствайте го, нека той да дойде в отрядите, нека той да се включи. Ако имате допълнителна станция, дайте, настройте му на човека и нека нещата да се случат по подобаващ начин. И не на последно място за автомобилите, ако имате символи, които показват, че сте от определена партия, хубаво да ги прикриете по време на изборния ден, за да не нарушаваме никакви правила, които са свързани с изборния кодекс и по този начин да не генерираме глоби за партията, от която сме. Това е от мен. Комуникацията нека да бъде изрядна и чиста и което не сте разбрали, бъдете проактивни и питайте. Който пита, той разбира. И оттам няма вече да има повече грешки. Бъдете умни, внимателни и използвайте също живата връзка, за да излъчвате това, което се случва. Ако някой тръгне да ви заплашва, да ви гони нещо от този сорт, казвате: само теб чакам, приятелю, давай да те заснемам, искам пак само да го чуят зрителите. Защото тези циркаджии, които са излезени да се правят на хората, които ще ни определят гласа, няма повече да го правят, когато трябва да го направят пред камера. Така че, благодаря на всички. Изгледайте видеото и се свържете с вашия координатор за отряд за вашата община. Както казахме по-рано, ако се наложи да използвате птичката, ето е и нея, и трябва да пуснете нещо, с което да разбутате нещата. Купуването и продаването на гласове или продаването на гласове е престъпление. Който се продава гласа, ще бъде. Продаването на гласове е престъпление. Който се продава гласа, ще бъде. Продаването на гласове е престъпление. Който се продава гласа. Или виждате начин, по който това може наистина да ги изплаши добре. Спре.